Ехо, здравейте, приятели! Много е хубаво да го чуя тоя поздрав и от моята приятелка Миленка. Здравейте! С която заедно също познаваме се, тъй като сме колежки в танците в Шевица. В ансамбъл Шевица, заедно танцуваме и много готино, нали? Много е готино. Много се радвам. И Миленка е така, сподели голямо желание да я гримирам, ама не както обикновено са танци, както се гримираме преди танците, а да направим грима на Адел, който е много специфичен и аз много се зарадвах, че тя иска да го направим, защото очите й са много подходящи, така, такива дълбоки очи, нали, няма паднал клепач като моя и мисля, че ще получи много прекрасна втора Адел. Ма после ще попееш! Добре, ще избягат всички от болеварата. Не, започваме, приятели. Надяваме се, приятели, да ви е интересен този вариант на грим. И ако ви хареса, разбира се, да го направите и за празниците, които предстоят, Коледа. Много ми зелени, прекрасен. Да. Ето с какво я черпя Миленка с нашия коледен сладкиш. Много е. Аз ще си го вземеш после, защото сега си взе само едно парченце. Смятам да ти сложа от любимия ми в момента фондю ден и който е и най-светъл като цвят, което ми трябва, защото аз съм по-тъмна от теб, ти си доста светла. Така че мисля, че този цвят ванилия, номер 52 на Буржуа Healthy Mix, мисля, че ще ни бъде много добре. Исках да те попитам да ми разкажеш сега за другата рецепта, която е за пастърмата. За пастърмата, не, а за шунката. Окей, за пастърмата. Чакай сега, пастърмата ли беше дето 2-3 седмици и ще се суши? Да, пастърмата. Тоест не става за Коледа. Да. А другото дето става за Коледа. Ами може ако малко избързаме с единия или дори с двата от етапите, ще стане. Това всъщност е една домашна шунка от свински бут, която я видях на пътълне по телевизията. И ми се струва много добра идея, защото като си вземе шбут и може да се почисти много добре от всички ципи там на мускулите и ще остане само хубавото червено месце. Да. И понеже приготвянето е свинско, да, е доста дълго. Във всеки случай ми се струва, че ще се получи нещо интересно, пък и си е нещо домашно приготвено, така с любов, съвсем различно. Абсолютно. Но мезе за винцето с любов. Да, супер. Прави се така. Около 2 кг свински бут се намазват много хубаво с смес от 200 грама морска сол, 2 лъжици захар, мисля, че бяха. Беше около 20 грама. И захар? Грама. Да, тя захарта много отпуска месото. Две лъжици захар и черен пипер млян. Хубаво смесени всичките подправки с солта. И го намазваш. Намазваме месото. И така в една голяма пластмасова кутия го държим в хладилника 7 дни. То пуска страшно много вода. Понеже цялата вода, която е в месото, всъщност излиза от солта. Ти знаеш, че баба ми така оставаше месото да зрее, му казваше. Ама не слагаше захар, само сол. Само сол. Обаче както после, преди да го готви, трябваше да го изкисва. Да. И виж как хубаво ме подсещаш. Да, и аз такова нещо бих направила. И какво, извинявай, че те прекъсвам. И по принцип това нещо би трябвало да стои в солта или да зрее, както. Само да кажа, коректора е Wake Me Up. Трябва да стои 7 дни. След което се прави, сварява се една смес от канела, т.е. във вряща вода се пуска една пръчка канела. Канела? И няколко, да, пръчка. Да. И няколко зранца карамфил. То ще придаде, предполагам, много интересния вкус на шунка, който винаги съм се чудила от какво ли идва. Никога не бих допуснала, че се слага карамфил. Мерси, че гледаш нагоре. Без да ти казвам, ти си знаеш. Всъщност, много къде се сетих. Вчера нали репетирахме? А, да. Се гримирахме вчера за участие. И извинявай, че те прекъснах. Карамфил никога няма. Това коледна шунка ли е?
Ами да. Супер. Поне така, с тези подправки доста ми мирише на коледа шунка. Да. Ще има корабийки, коледа, значи, сладки, а, коледа, да, шунка. Да. И след това пак стои в тази смес, в нея се разтваря цялата сол, която останала, след като излееш водата след 7 дни. И стои още една седмица. А междувременно не изливаш ли водата? Знаеш, че баба ми май всеки ден го отваряше и му изливаше водата и го пренареждаше. Във всеки случай нищо подобно не е казано. Рецептата. И аз се замислих, защото кутията се напълни. Да. Но все пак не стига до горната част на месото. Ако ми видя, че е прекалено много, може би, ако покрия месото, ще го изсипя. Откъде взимаш месо в тази връзка, ако не е тайна? Ами, по принцип го взимах от Фантастико, само че створиха Фантастико в нашия квартал. Там, съжалявам. То при нас също няма откъде се пазарува. Ужасно. И сега си го купих от Т-маркет, но беше много хубаво. Браво. След това, след тези 14 дни, в които е киснало в какво ли не, сол и канела и карамфил, да, се вади. Завива се на руло с една марличка, завързва се с конец и се сварява за час и половина, обаче не да ври, а да е точно преди да заври, на около 70-90 градуса. Това не знам как ще го постигна. Преди да заври? Да, би трябвало, казва се, пушира се на 85 градуса. О, пуширане, това е, кой го използваше от тези готвачите? Ми, не знам как ще го постигна. Е, как да, добре, как ще го наистина задържиш, така че да не... Да не заври? Да. О, аз така се мъча с много неща на котлона. Да. Понеже имаме три индукционни котлона, като включа фурната и един котлон, и другия котлон не може да заври на него никога. Какво само значи индукционни? Ами, това са тези, които... Приличат много на витро котлоните, стъклените, да. Само че мисля, че с инфрачервени вълни се подгрява съда, а не самото нещо, което е вътре. То всъщност се нагрява от съда. Да, боже, колко е интересно. Ами, нищо особено като технология майче, защото доста е разпространено вече, но пък много бързо се готви всичко. Супер! От друга страна си го е вредно. Е, що? Напротив, мен ми звучи като по-здравословно. На мен обаче... Не се знае. Да. Базата за очи слагам на МАК 24 часа. Препен прайм на очите, за да ги подготвим. Тя е без цвят. И какво? След поширането вече може да се яде. Добре, искаш да кажеш, че винаги, когато използват, примерно в MasterChef, думата поширане, имат предвид нещо да се сложи във вода, която е пред завиране, но да, не е заря. Да. Не. Обаче те имат термометри. Те, понеже се опитвах да правя една лакта, която е там едни бомбоки от карамел и мляко. Да. И в рецептата пишеше, купете си, вложете 7-8 лева в термометър, защото трябва да знаете точната температура и аз така и не намерих такъв термометър, не може да направя какво. Казваш... И вече е Коледа. Вече е Коледа и можем да ядем шук. Трябва да е готова вече. Да. И да пием винце. Да. Ето, виж, пак натам се завъртяха нещата. Еми, много си е... Друго е, когато е домашно. Да. Нали? И ракийката да е домашна, обаче и винцето. Да, всичко да е... Е, много е красив тая пудра, контуриваща на нагла, нали? Да, прекрасно. И ти си като мен с Ботевско чело. И какво много да правим? Много сме умни, бе. Какво да го правим? Много сме умни. Затова не ми става кърпата. Много е разкошна е наистина тая контурираща пудра на Набо. Просто е толкова красив цвят. Виж колко нещо, да. Естествено стои. Сега, още няма да слагаме руж, защото първо искам да направим очите. О, очите бяха много красиви. Много красиви. Тя общо взето, нали, на Адел запазената марка и е очната линия, която ще я направим. Но това, което забелязах е, че очите ѝ са много красиво подчертани. Вариантите са или да са абсолютно матови, mm-hmm,
или да е с лек блясък тук, в, разбира се, във вътрешния ъгъл и върху клепач. И понеже имаме тая прекрасна палитра на слик с много красиви цветове, която ми е от Sephora и името ѝ е Eau Naturelle. Uh-huh. 601. И искам да използвам нея, защото точно това е, нали, неутралният вид грим, който търсиме, и ще сложим петличка, ако нямаш нищо напротив. Нямам нищо. Много, ето това са дълбоки очи. Гледай колко хубаво са ти. Разбираш ли, колко хубаво са ти очертани очите, и това тук над клепача не ти скрива клепача. Нали виждаш моя как е скрит? Според мен едно и също. Не. Моя е супер скрит, виж го. Виж, при мен има месце е увиснало. Ти си супер. С най-светлия цвят от палитрата. Първо ще го сложим под вещите. Разбира се. И след това във вътрешния ъгъл на окото и върху целия клепач. Ето този цвят, който е с име предпоследен тоуст, ще го сложим в така изразената на Миленка красива сгъвка на окото. Нали колко красиво ти? Аз рисувам, за да имам това, което имаш ти, Миленка. Не ме ми се струва, че са ми затворени очите. Не. Много са ти хубави. Прекрасни са ти. Ами, извеждите им късмет, защото нищо не им правя. Горе-долу са ми прилични. Не съвсем има какво да се желая, но понеже съм мързелива и ако направя нещо, след това трябва да... трябва да го поддържаш. Да, и заради това си живея така. Много съм естествена. Ми, разбира се, ако може да си го позволи човек, и аз бих била. Сега слагаме барк цвета. И леко ще го разнеса. О, това е цяло изкуство. Аз си слагам само малко сенки в един цвят понякога. Ами ти с този така прекрасно изразен клепач абсолютно нямаш нужда от нищо друго. Просто сега в момента, защото правим нейния грим, трябва да вървим по стъпките. Нейните, но по принцип ти нямаш нужда от друго. Браво, че ме подсети. Супер. Пати преди маничко. Да. И всъщност сега с една плоска черчица, малко от Fix Plus. Или може да се намокри четката с вода, или, нали, разбира се, по-добре с Fix Plus, защото то съдържа в себе си такива неща, които правят по-изразителен цвета. Така. Ах, колко различно изглеждам. Да. Сега, много е важно също и отдолу да сложим под долните мигли. Ще сложим пак този барк цвят, който е кафявия. Гледай нагоре. Защото отгоре ще подчертаем със сочната линия, ама...
А ти готова ли си сега за психически, за изкуствени мигли? Сега ли? Да. Ми не съм взела. Аз имам, но ти, важно е да си готова ти психически. Добре. Тя си дали с изкуствени мигли? Със сигурност. Със сигурност. Тя не може да си позволи да не е. А сега в момента слагам конкър цвят. Който е един такъв кафяво, винено, блестящо. И ще го прелея с толп. Който е в средната част на кърпача и в началото. Искам само така да разнеса, да няма граница между по-светлия цвят и по-тъмния. Неприятно ли? Не. Мисля, че сме готови за очната линия. Нали? Да, Елена, никъде не мога да си я сложа както трябва. А, Елена слага толкова хубаво очна линия. Елена, тя е самороден талант. Ще използвам една нова очна линия, която ползвам. Тя е на Изадора. И ще трябва да ме гледаш мен. Все още го имах. Ами аз мен ми отцветена, са ми отцветени устните. Не знам ти как си. Аз си го махнах много добре, ако не бях. Бяха ми отцветени в гънките. Да. Страшно червило е това. Но днес проверих, в ремедиум го няма. Е, не е точно идеята да ти остане така, че да не мога го махнеш, но... Но пък за сметка на това, виж колко време остава като танцуваме и... Да. Това е много ценно. Да. Какво е това? Коректор. Пък и аз. Коректор най-обикновено. Че преди да сложим изкуствените мигли, ще сложим малко спирала, тъй като ще слагаме изкуствени мигли. Да, пусни си окото. Те ще си дадат достатъчно обем. Много са шумни твоите приятелки Елена и Изабела. Много са шумнички. Ти си близнак. Нещо като рак. Ни рак, ни риба. Жените раци са много домакини такива. Много са къщовници. Така съм чула. За разлика от нас звездните. Значи аз винаги предпочитам да съм навън, пред това да съм вкъщи. Аз наистина предпочитам да съм вкъщи. Много. Виждаш ли? Много е странно. Не хич не е странно. Просто си е до...
до природата на човека, що? Да притвори. Как? На Кико? Да, ау, да. Такова... А подарих ли ти го аз? Не. Ама аз исках да ти го подаря. Ти пък. Да. Олеле. Да, много искам да ти го подаря, защото аз няма да нося такъв някакъв. Сериозно? Да. Много, много ще съм ти благодарна и ще си го нося. Да, той е страхотен. Ще се радвам. Веднага ще ти го подаря. Той е такъв цвят, много тъмно бордо. Да, на моите очи според мен изглеждаше добре. Да, много добре беше. Така, само имай малко търпение. По принцип, странното усещане от изкуствените мигли е... А това, че те трябва да бъдат залепени не върху твоите мигли, а върху кожата над твоите мигли. Еми, съответно, като имаш залепено нещо на кожата, нали, не ти е най-приятното, което ти се случва и няма как да не го усещаш. За известно. Но трябва имаме за хубост, са казали бабите. Обаче на мене проблема ми е, че когато имаме надиграване и си сложи изкуствени мигли, от изпотяването ми се маха. Падат? Оле-ле. А... Това много ми е неприятничко. Щеше ми се да не е така. А ти често ли си слагаш, не личи? Не. Не често. Един път си сложих в интерес на истината и като се наложи, защото всъщност те като тръгнаха да падат, ние бяхме още в залата, нямах, разбира се, нищо под ръка за сваляне на грим, дръпнах ги е така, отидоха ми 5-6, 10, 15 косама. И да, сега слагам от другата страна, да не се изплашиш какво се случва. Така. Много са красивите мигли на Аура от магазините Лили. Може да си взимаш на Аура продуктите. Чувала ли си ги? Те са Аура. Сръбски. Аура, Аура, не. Да. Аз се очудих какви са тези. Те са сръбски и са много, много добри. Много добри. На много добра цена. Например, стандартно изкуствените мигли са 14-15 лева, те са 7. Аз сутринта гледах някъде около... дори бяха на Есенс, бяха около 12 лева. Така, стой си ти сега така, моля те, докато аз си продължа с контролирането на твоето красиво добре, лице. Добре, ще прибере косата, как не се сетих. И така, приятели, това е гримът на Миленка, който прекрасна, се Миленка. Вдъхновени от грима на Адел, нали? Да. И тъй като ти много я харесваш като певица. Разбира се. И тъй като страхотна си. Много си, много си хубава, Миленка! Чао, беше приятно! Чао да не развалиме грима. Чао и до утре! До утре!